Музеите са важно средство за културен обмен, обогатяване на култури и развитие на взаимно разбирателство, сътрудничество и мир между народите. С тези думи, президентът на Международния комитет на музеите, професор Ханс Мартин Хинц, обобщава ролята на музеите в съвременното общество и обяснява причината за изборна тема за тази година. Както знаете, Международният ден на музеите се отбелязва ежегодно на 18 май. По инициатива на Френското министерство на културата, в съботата преди Деня на музеите се чества Европейската нощ на музеите. Тази година, за нейното 11-то издание, датата е 16 май. Но в много музеи и галерии в Европа решиха да обединят двата празника и да ги отбележат заедно на 15 и 16 май. Ние избрахме същото с цел да бъде по-удобно за нашите посетители. Исторически музей Ляхово се включва в Международния ден на музеите за 7-та поредна година, а в Нощта на музеите за втори път. Държа да споделя, че ние сме сред музеите, които получиха поздравителен адрес за празника от Националния комитет на Международния съвет на музеите. Тази година мотото, около което се обединяват мероприятията за Европейската нощ на музеите, е Нощ на светлините. Светлините ни са в двора, мислехме концерта ни да е там, но заради променливото време предпочетохме музиката ни да е вътре. Акцентът на културните мероприятия в цяла Европа ще бъде върху музиката. Такова е и нашето събитие – музикална нощ на светлините. Наши гости са учениците от акордеонен ансамбъл Акордеомания с ръководител Румен Тодоров. Те са ученици в Националното училище за изкуство Панайот Кирков в град Плевен. И въпреки, че днес е празникът на техния град, те се съгласиха да свирят за нас. Но техните изпълнения са само част от програмата ни. Другата част е посветена на Международния ден на музеите. Темата за тази година е Музеи за устойчиво общество. Мероприятията в целия свят са посветени на опазването на археологическото и ландшафтното наследство. Както знаете, един от основните приоритети на музея и на общината е опазването на културно-историческото наследство, включително чрез реставриране на ценни експонати. С такава насоченост е и нашата изложба, която носи заглавие по стъпките на древния войн. В нея ще видите експонати, които наскоро бяха консервирани и реставрирани и днес се представят пред публика за първи път. Две от тях отдавна принадлежат на музея, а третият, средновековен меч, ни беше дарен от господин Валери Викентиев. Докато слушате ансамбловите и соловите изпълнения, ще имате възможност да разгледате изложбата и да се почерпите на скромни коктейли. Благодаря на всички, които дължиха мероприятието.